Ами добре, да си почваме тогава, щом сме се посъбрали, няма смисъл да отлагаме, който е изпуснал, после ще си гледа на запис. М, И колкото повече наближаваше така този лайф, защото аз подготовката ми на мен е повечето в ума. Пренареждам някакви неща, през които съм минала наново по групите, дето сме ги коментирали, говорили. Мисля, оборвам се вътрешно, нали, някакви такива диалози водя. И винаги изкачва по нещо ново, което до момента така не съм го достигала в такава дълбочина. И това ме радва и ми дава спокойствие, защото всъщност според мен това е и същината, която трябва да разгледаме днес. Че той живота е един и същ. И всъщност ние хората много си приличаме. И проблемите ни много си приличат, и поведенията ни много си приличат, и това, през което минаваме, много си прилича. Но в крайна сметка човек се развива, когато влезе в една спирала, която се върти а, нагоре и съответно надолу към корените, но е спирала, не е кръг. Което означава вече ние минаваме през едни и същи неща. Всъщност те тръгват от рожденото ни семейство като проблематика, която ние познаваме. И някак се свързваме с тази проблематика. Тя за нас е емоционално отцветена. И всъщност в живота ние си привличаме хора, които по същия начин накарат да изпитваме тази емоция. Без значение дали тя е добра или е лоша. Въпросът е, че извиква у нас емоцията. Това направи живи. Докато иначе, ако дойде някой човек, който е много далеч от нашата семейна проблематика, той ще ни е безразличен, той въобще няма да ни направи никакво впечатление, няма да извика нещо у нас, няма да раздвижи емоция. И вече с всяка една спирала, която въртим, с всеки един човек, който срещаме, особено нали, с партньор, който пък сме дългосрочно с него, минаваме през абсолютно ние същи неща. Въпросът е, че би било добре всеки път начина да е различен и да еволюираме в това. Защото според мен това е най-важното в един човешки живот. Не да ходим в космоса или някакви такива неща. Не че омалважавам хора, които са донесли развитие за света ни по един такъв начин. Но ако хората са щастливи в живота си, ако живеят добре, всичко това ще има значение за тях. Докато иначе и това няма значение. А, и днеска какво разглеждах, защото нали, тук в Женската академия включихме и астрологията като фактор и аз всъщност се опитвам те абсолютно същите неща, които ги гледаме и в групите през картите, през медитациите, тук просто е един различен ъгъл, който хем е нов за мен, защото аз от много давна се интересувам, но има значение човек как се интересува, дали се интересува просто като хоби любителски или вече иска да достигне до една по-голяма дълбочина, за да предаде едно знание, вече го гледа по-в детайли. И в същото време пък дава, то това е и хубаво качество, което е характерно за този зодиакален знак, свързан с темата, която днес разглеждаме. Близнаците, всъщност това човек да може да пречупва опита си през различни опитности. Тоест да има същото нещо, само че в една непозната територия. Тоест едно да пътуваш до вкъщи, обаче днес да не минеш по обичайния път, който си минал, ами да минеш през друго място и да се прибереш до вкъщи. По някакъв начин това те държи буден. Започваш да си по-внимателен и да виждаш и неща, които до момента не си ги виждал. Което те развива, защото то е като все едно и също нещо, но да го минаваш през една друга дълбочина и откриваш едни детайли, които понякога някои от тях променят много цялостната ситуация. А, Какво са близнаците? Значи аз ще нахвърля така, в темата го
го бях описала, но още един път, ако трябва да мина през това. В първия знак Овена там е момента на раждането. Това е старта на зодиака. То е все едно един напор, една тяга, която просто... Това е както разказа сърцето на Данко, който гледахме. Моята луна е там и ми е много познато като енергия. Един напор, който буквално сляпо гледаш бързо да излезеш навън, да се роди, да се случи. Напора е такъв, че е равен на съпротивлението на това да се върнеш в старото. Все едно то те дърпа назад, а пък ти се мъчиш да излезеш напред. И пред там има едно действие, един огън, просто едно случване. Важното е да се проби, да се направи пробив. Оттатъка вече като мини човек, там вече е различно. Там ще прави какво ще прави. И всъщност много от революционните моменти, които е преживявал света, са били такива, че точно Овена е бил този, който той блъска си главата в стената, чупя и излиза от другата страна. Пък какво има от другата страна, той няма идея, но знае, че не иска да остане в това, че нещо трябва да се промени, защото това, което е било, вече е невъзможно да бъде в него. Телеца, той пък той иска да създаде полезност. Той вече минал е оттатъка, родил се и започва да изгражда чрез постоянство, през това да има да образува нещо в крайна сметка, да изгражда, както бебето, нали, в началото се образува от клетките, но после започва да изгражда телцето. И става човек. Нали, това е телеца. Като той включва всякакви въобще типичното това то стремеж към удоволствие, към това да мога да имам, било то и материално, защото в крайна сметка това бебе прямо трябва да оцелее, трябва да се изгради като чисто физически функции на тялото. И там има едно постоянство, което обслужва тази цел, да може да се изгради самото нещо. Докато близнаците, то свързва Овена с телеца. И какво става, когато нещото се е родило, то е вече част, факт от новото, създало се, изградило се като тяло и оттам нататъка вече идва диханието. Близнаците са въздух. Там нататък вече това малко същество започва да опитва, да трупа свой личен опит в света. Започва да слага всичко в устата, както и малките бебета, да вкусва, да помирисва, да опитва а, едно, второ, трето. Те са множествени. Те гледат абсолютно различните гледни точки в света. Много информация, много голяма опитност и всъщност а, тяхната задача е просто да придобият опит, който в следващия момент, вече следващия месец ще говорим за това, да стане характерен, да се изгради личността. Което означава тук, че се събира, нали, признаците са комуникация, опитност, познание, но не като принципна идея, а приложението в живота. Ако нали, до момента на близнаците един вид човек някак си се изгражда, както ние в Сдружението. Това много ми прилича всъщност на етапа, в който се намираме в Сдружението. Вътрешно ние се опитвахме, изградихме едно бебе, което обаче беше изградено в защитена среда. То е по избор на родителя. Родителя казва, аз искам да родя това бебе. И го ражда. При близнаците вече бебето трябва да тръгне само. То трябва да посегне. Трябва да поиска. Аз съм личност, аз съм а, м- човек, който прави, то даже не е личност, ами прави отделни действия, прави отделни избори. Искам това да го преместя и да го сложа тук. Ако нищо не направя, то ще си остане така, както е. И тук вече, нали, може да ползва, всеки един знак има едно ниско проявление, едно високо проявление.
Опитността може да обхваща само на повърхностно ниво сетивата, като зрение, като слух, като миризма, докато вече в по-голяма дълбочина ние можем да ползваме и вътрешните си усещания. Интуицията си, усещането за другия, усещането за света. Близнака трябва да разграничи кое е добро, кое е лошо, кое е правилно, кое е грешно, кое е нормално, кое е ненормално, кое е здраво, кое е болно. Той трябва да разбере кое е, да изгради една структура, която да представлява все едно видимостта му за света и за правилата на живот, но на едно много ежедневно ниво. Това как работи? Значи, ако в къщи, в момента на сдружението до момента, са едни такива принципи, които някой друг ги определя и носи отговорност за това, те да доведат до добър резултат. В момента на близнака вече зависи към какво ще посегна и къде ще стигна. То може да ме отведе. Аз може да съм много добър в посягането. Може да съм много силен. Може да съм много умен. Но вследствие на това действие зависи в какъв момент аз ще го направя, какъв човек стои насреща ми, за да може оттам да се види пък аз къде ще стигна. Вече стъпва в една реалност на ежедневието, на контактите с хората, които са ни най-близки. Това да отида от едно място на друго място. Не само на първичното ниво да отида на екскурзия, ами да се преместя в живота си, в съществуването си. Да определя неща, които са важни за мен. Такива, които не са важни за мен. Такива, които обичам, които не обичам, които са добри. И вече в следващия момент, в рака, аз ще трябва да изградя една моя личност, която вече да е много специфична. Докато при близнаците има една опитност, аз мога да опитам целия свят, тинейджъра. Вече при рака отива към едно. Там той вече близнака е разбрал кое е добро и кое е лошо. Разбрал е, че не може да опитва всичко, защото това води до поудяване. И трябва да се сложат ясни граници и структура, които да запазят човека. И като личност, той да бъде в доброто, в правилното, да се мъчи да има ни ценности, които да го държат и да го развиват. А, и трябва и да има семейство. В крайна сметка, това е важно, за да може да съществуваме като свят. Нали, ако тук близнака избере, както днешното модерно, джендърството, това да бъдат сами хората и да не раждат, всъщност то така свят няма да има. И не може да разсъждаваме, нали, ами аз така съм си решила, пък то някой друг ще роди. Да, ама той не работи по този начин. И всъщност в този момент човек спира да съществува като личност, защото аз съм получила нещо, което, за да мога да имам право да живея и да получавам удовлетворение от живота си, аз трябва да дам, да върна това, което аз съм получила, за да може да го има света. Оттам нататък вече аз дишам и живея за себе си. И за това е важно да имам семейство. За това е важно да се огранича, не да пробвам и да опитвам всичко, а да се огранича в рамките на един човек. Това вече ще ме развие мен. Ограничението винаги развива. Да остана в лишението винаги развива. Защото когато човек се затвори отвън, той започва да расте отвътре. И започва да се случват много добри неща. Всъщност това, което в момента се случва в сдружението е това, че аз спрях, отказах да бъда родител. И от тук нататък, ако нещо се случи, ще бъде след ваше посягане. Може и нищо да не се случи. Всъщност ние живеем в един такъв свят. И за мен, в моите очи, това е. Знаете ли какъв е проблема? Проблема е в това, че ако някой от тези, които сме вътре в тази ситуация, посегне, тогава човек не може да се промени само тук, а пък някъде другаде да е различен. Промяната става повсеместна. И ако аз тук направя нещо такова, аз ще получа освобождение. И в следващия момент аз ще го направя и там, и там, и там. Това означава обаче, че хората, които са свързани с мен, те ще получат от мен нещо различно. И е възможно договореностите, които нас свързват, вече да не са актуални.
Или връзките да се разпаднат, или да трябва да се презаврят на ново ниво на развитие. Това е проблема. Всъщност се струва като нещо много елементарно, просто едно посягане да поискам, но то води страшно много последствия след себе си. Всъщност това е близнака. Той заснява детайла, който когато го мръднеш, той е като пъзел, си го представете. Мърдате едното парче и не може, то всички трябва да се размести. И това е важността на детайла. Да можеш да го разбереш, ако отсрещаш, защото винаги в астрологията винаги трябва човек да види от срещния знак каква му е идеята, противоположността, за да може всъщност да дойде до разбиране и на този знак. Меркурий, той е едната му зодия, неговата са близнаците. Следващата, по-нататъка в планетите, е Девата, която също той там е много силен. Девата, тя пак подрежда. Само, че по един малко по-различен начин от близнаците подрежда, но срещу близнаците стои стрелеца, където е истината, идеята, абсолютната истина. Правилността в абсолютния смисъл. А срещу девата са рибите, които те са пък необятната любов, отдадеността. И всъщност, за да може близнака да влезе в една истинска дълбочина, той трябва да не е затворен само в своето разбиране, трябва да достигне до голямата истина и да съпостави себе си с голямата истина и това да види и другия, и неговата обективна истина и да намери начин да се свържи, но истински така, че да кликне. И това не е възможно тогава да се свържиш с страшно много хора, защото ти не можеш да кликнеш с всички. Ти или кликаш на едното място, или кликаш на другото. И тези, които се опитват да се свържат с всички и да кликнат, те губят себе си. Те са универсални, те нямат своя личност, зад която да застанат. Те са предатели на себе си. А, от другата страна, ако погледнем за рибите, там пък е да приема всъщност, че има място за всеки под слънцето. И че аз имам право на свой избор, мога да разбера гледната точка на другия и да имам търпимост към него. Т.е. той да поеме един път различен от мен. Защото всеки трупа своя опитност и всеки в определен момент е на различно място от своята спирала. И понякога наистина срещата е невъзможна. И не можем да обвиним човека, че той не го иска, това, което на нас не се струва уникално. Може и за него да е уникално, но следващата година, или последващата година, или друг живот, може и никога да не стане уникално. И пак близнака търси рамката на доброто и лошото и затова търси да структурира, да определи, да назове нещата. И в този смисъл той казва, няма проблем за това, че всички могат да бъдат различни, но трябва да се пази една рамка, в която ние да съществуваме по здрав начин. И ето го, семейство, аз да родя дете, да дам живот, така както на мен той ми е бил даден. Докато в момента прекрачваме с джендърството, с тези всички неща, прекрачваме точно е тези основи, които надържат и напазят от поудяване. Защото това са едни много важни структури, които ние не можем да вървим против природата. И не става въпрос за екологични, какво беше там, тези детки слагат по полето. Нали, няма се това в предвид. Има се предвид нашата природа и начин на съществуване. И така, жената е тази, която в този смисъл от нея зависят страшно много неща. Защото тя е тази, която обича. И тя се свързва с емоциите си. С чувствата си. Не, че мъжа не обича. Той обича, но при него са по по-различен начин а, функционира тази цялата система. А, той иска да се хареса на жената. За него е важно той да бъде обичан.
А пък жената, за да го обича, трябва да го харесва. Тоест, тя трябва да го избере така, че той да е достатъчно м, да й пасне по нещата, които тя обича и харесва, цени, за да може да е влюбена в него. Много често изпадаме в близнаците, те са знак на ума. Харесваме жените с ума си, а пък не харесваме с емоциите и чувствата. А пък то тогава се получава така, че по-спокойни сме, контролираме ситуацията, защото чувствата водят до болка. Но в същото време те мъжете много добре чувстват, когато ги обичаме с ума. И отказват да се впуснат. И започват и те да стоят в една съпротива такава отстрани, която не, нали, нищо не е. Всъщност, женствеността е това да искам да ми е важно. Да ми е важно това, което се случва. Да ми е важно там, където участвам. Една ситуация, в която участвам. И пак идваме на това да поискам. Защото ако ми е важно, аз ще се боря за себе си. Ще се боря за това, което искам. А ако то нещо не се случва както трябва, аз ще съм ядосана. И ще го покажа, ще го кажа. И тези емоции, те задвижват мъжа. Защото той иска да се хареса. И съответно иска да удовлетвори тези емоции и да стане по-добрия мъж за своята жена. И ако аз се ядосам на мъжа, че нещо не се случва както трябва, той ще се ядоса пък на някаква ситуация, която всъщност е свързана с това, което аз искам. И ако той човек разбира, че всъщност нещата, които аз искам, не ги искам за себе си само, ами те ще отведат семейството ни към един по-добър начин на живот и обич и възпитание за децата ни и за това да вървим към това да имаме по-добро семейство, той ще бъде още по-ангажиран с това да иска да направи това, което аз искам от него. Ще разграничи, че това не е манипулация, това е нужда, която ще направи нещата по-добри за всички ни. И всъщност тогава комуникацията и въобще свързването с света се случва на едно по-дълбоко ниво на емоции, чувства и интуиция, на ценности, които водят до едни по-добри избори. А, но тези избори, тук това е уловката, че всъщност отделят от другите. И не можем да бъдем така харесани от всички, ами а, трябва да се примирим с това, че половината няма да нахаресат и ще се разделим с тях, пък ще изберем другата половина, които насъбира една обща ценност. Много още може да се говори по тая тема. А, Днешният ни свят е заседнал точно тук на това място. Той затова, нали, искаме джендър, искаме да не се женим, искаме да не раждаме. Точно е тук е в близнака. В многото информация, която обаче не е достигнала никаква полезност. Не е ориентирана към добър начин на съществуване, а просто се харесва, защото я има като вариант. Многовариантност на съществуването. Но да, то сигурно има и още толкова варианти. Няма смисъл, обаче. Защото смисъла се крие в нещо друго. Идва ли ви нещо ново като въпроси? И те, които гледат също. Искам и се от тук нататък вече да влезем в дискусията, защото достатъчно половин час говорих. Няма смисъл да наслагваме още информация. Аз съм забелязала винаги, че човекът се ограничи в малкото, започва да твори. Така че и аз имам нужда да се нахраня. И в тези срещи винаги излиза нещо ново, което привнасям към моето разбиране за света, защото това е пътя, който аз съм поела. Всъщност, да мога тези знания, които съм ги натрупала, да ги доведа до полезност. И то на чисто битов житейски план, което е най-ценното. Най-простичкото, но и най-ценното.
Аз искам да се включа с моите въпроси. Ще проверявам и в коментарите, така че ако някой иска да пита, ще му прочетем въпроса. Всъщност, аз много... Всичко, което казваш, го разбирам с ума и винаги е така. Винаги го разбирам и стоя разбрала с ума, обаче усещанията ми все едно се бият с този ум. Как малко да го изключа и да остана в тези усещания? Как, как да се Имам чувство, че се бори в мене това. Все едно усещам нещо, не, сега това не го усещаш правилно, защото еди какво се трябва да е, така е правилно, така ще бъде по-подредено, логически свързано и веднага сякаш ми се нарежда и не искам да е друго и, и забивам, и зациклям. Значи, а, първото нещо, което е важно, медитациите, които не случайно аз постоянно повтарям, че са много важни, имаме вече и онлайн такава във вторник сутрин, защото в това време, това е целта на нашите медитации, всъщност да насочи вниманието си към усещанията на тялото и тяхното разбиране. Затова имаме и коментар след медитациите, да можем да достигнем до разбиране на усещанията и емоциите. Живеем в такъв свят, когато човек, ако не си насочи специално вниманието, то не се случва от само себе си. Това е порасналият човек. Той вижда реалността, разглежда какво има пред себе си и изгражда стратегия до това, докъде иска да стигне и какви крачки трябва да измине спрямо целта си. И в момента имаме нужда от това да се насочим вниманието към усещането и емоциите, за да може да ги почувстваме. Другото нещо, което пречи в такива ситуации е това, че когато слепнем твърде много с другия, тогава не можем да разграничим кое е моята емоция от неговата емоция. Ами гледаме да сме заедно в едно обязателство, в едно разбиране, т.е. да си гарантираме заедността, което означава, че ние вътре се губим като личности. Защото ако евентуално аз харесвам нещо различно от това, което харесва той, това ще застраши нашата цялост. И затова е нужен един път, в който човек да може постепенно да се научи да се разграничава от партньора и да остава една празнота, която да е достатъчно голяма, за да може да усети себе си. Това е вече усещане, което във всяка една двойка, ви, нали, във вашата двойка може да го усетите като партньори, колко като се разграничиш, ти можеш да усетиш себе си. Това зависи колко си бил слепнал, зависи колко страхове имаш, защото няма да можеш да го направиш изведнъж в началото, защото в момента, в който тръгнеш да се разграничаваш, за да усетиш себе си, тогава започваш да се виждаш. Слепването върши услугата да не мога да се видя себе си. Посредством това, че ние сме едно и не се знае кой е лошия. И обикновенно това е илюзията на съзнанието. Когато тръгне човек да се разграничава, започва един ужас и страх. И съответно винаги в този момент, даже много често и двойките се разделят точно в този период, защото в началото слепването е в периода на влюбването. И там всеки гледа да направи така, че да си гарантира заедността с другия, за да може да се формира двойката. Това е изискване, което е логично. Но после разграничаването не могат партньорите да го направят. И се случва така, че те с години остават в това слепване. Обаче в него има страшно много гняв, защото ние хората сме различни вселени, не можем да паснем така по този начин. Ние имаме нужда да се различаваме, да се събираме и тогава ценим един друг заедността си и сме благодарни за нея. Но когато не го правим това разграничаване, така се случва, че буквално почва гняв. Той е като връзката между майката и шизофреника. Същата е такава. Като едно бебешко сливане, което обаче е с едни големи хора, които имат нужди, които не могат да порастват в това. Защото за да порасна, аз трябва да се движа. А когато съм така слята, не мога да се движа. И това е просто постепенно, полека разграничаване. В момента, в който се разграничим от другия, започваме да виждаме всъщност себе си по-ясно и него започваме да виждаме по-ясно. И в този момент обикновено настъпва ужас. В терапия даже понякога не мога хората да ги стопирам да тръгнат да искат да се развеждат. И обикновено другия е лош. Той е лошия, аз как не съм го видяла до момента, че той е лошия. Ама то няма как, то това не е възможно. И ти си лошия, и той е лошия. Всички имат и лошо и добро в ситуацията. Но просто човек трябва да се успокои в този момент
и а, да се вгледа в себе си. И аз какво правя? Той като етап, ти не можеш да се разкачиш от другия в абсолютна цялост. И буквално той е като спирала. В един момент минаваш през това, после втори път минаваш през това, стигаш една по-голяма дълбочина и така връзката започва да се развива постепенно. Затова не можеш да изградиш една добра връзка, която да изградиш за 5 дни или за една година. Връзката си иска дългосрочните периоди, в които да се изгражда, да се опознавате, да минавате през тия кризи, защото страховете на хората са много. Ние не можем да се свързваме и отдалечаваме. Така, сега ще стане това нещо и всичко ще видя. Това е възможно, само че в илюзията. Докато когато човек практически започне да го прави, аз затова разбирам една двойка, като дойде още и като ги чуя какво ми говорят, и разбирам всъщност те в илюзията ли са или в живота. Защото то просто в живота тези неща не са възможни по този начин. Но в илюзията човек си ги представя точно така. Движението в живота функционира по коренно различен начин в реалността. И човек вижда в този момент, и аз винаги, когато съм в това, просто гледам да дишам, намирам си моите точки в медитации, които нали, постоянно за дишането, за начините да се успокоиш, и започвам да си вървя моите крачки. Защото ако не сме в илюзията, за всички, които са част от ситуацията, е ясно точно всеки в кое е добро и в кое е лошо. Просто ние искаме да се заблудим и затова и вътрешно, и себе си се правим, че не ги виждаме тези неща. И когато тръгна и си дам сметка, чакай сега, какво правя в тази ситуация? Аз какво лошо допринасям за нея? Какво видях в себе си лошо, което толкова ме оплаши? И започвам фокусирано да работя върху моето. И тогава някак си се успокоява и този страх. Успявам да го вентилирам по този начин и то сякаш се вентилира, защото жената е това ядро на семейството, което борави с емоциите. Мъжете, те им трябва да се борят с живота, да изкарват финанси, да им е трудно. Там не могат да чувстват. Как ще чувстват? То всичко е под контрол. Докато жената тая, която чувства и му се ядосва и той тогава вече възприема, че нещо не става, което не е наред, нали, трябва да промени. И всъщност в този момент по този начин аз вентилирам страха да може да отече и вече той като Николай, като ме види, че аз се успокоя, почвам да си правя моите неща и да правя, да се опитвам, нали, видимо да правя нещо добро за семейството. И той веднага влиза в този ритъм и той започва да си вижда неговите неща и да прави. Просто без да го говорим, без дори нали, някакви разговори да има в този момент, нали. Аз усещам, че в тези разговори почвам да се превръщам точно това, ако сме го коментирали, като майка. И точно това ми е странно. Как без разговори, всъщност, как аз тези неща, като ги усетя, които ти казваш, без да ги казвам и да настоявам постоянно да мрънкам на тая най-съща тема и да въртя едно и също, да стават. Как, Не, това трябва да го пробваш просто и ще видиш, че когато няма разговори, даже човека много по-точно е разбрал какво трябва да направи и кое е лошото. Защото в момента, в който тръгнеш да говориш и да мрънкаш, ти се превръщаш в по-знаещата. А пък крайна сметка ти можеш да знаеш някакви неща, но така ти го изяждаш. Все едно той сам не може да се сети. Докато иначе ти си вършиш твоята част в семейството и му оставаш път той сам да порасне и да застане до тебе. И да се това е измени. много страшно. Да А, оставиш другия сам да... Все едно, знаеш как се чувствам напоследък? Чувствам се все едно не вървим. Все едно не вървим заедно, както сме вървяли до сега, защото ние сме били залепнали, реално. А все едно той отделя не може да реши всякакви неща и трябва специално да мисля, да усещам по-скоро, не да мисля, и да наблюдавам все едно вече като, като един срещу друг сме. то е така и няма нищо лошо в това. В крайна сметка, то това е истината. Всеки има свой път и свой интерес в живота. Отделно, ако погледнеш, ние като полове и начини на функциониране сме различни, нещата, които обичаме, са много различни. Но имаме нужда един от друг. Не случайно се събираме мъж и жена. Ние сме като две половини от едно цяло. И всъщност той има една вътрешна жажда за това другия да те допълни, да кликнеш с него. Защото тогава се осмисляш, тогава реално се получава нещо трето, което, нали, не само и в пряк смисъл детето, но и по принцип като нещо, което семейството създава,
което би могло да се създаде по този начин, само ако мъжът е мъж, а пък жената е жена. Защото ако и двамата сме универсални, няма как да стане. Тогава губим си, лицето си губим. Губим си характерността, губим си нуждата един от друг, ако сме универсални. Докато когато жената е жена и мъжът е мъж, имаме нужда буквално. И още повече се отпускаме в това единия да бъде много в женското, другия да бъде много в мъжкото. И въпреки всичко, трябва да се пазят ини граници, защото иначе ставаме много зависими един от друг. А тук трябва да има една граница, която да хем аз да мога да се отпусна да съм жена, защото съм с мъжа си, хем ако видя, че той тръгва да злоупотребява с тази зависимост, аз да мога да се отделя и да тръгна сама. И да, много често има такива проверки. Но то в тая отделност идва и интимността и желанието за секс. Защото иначе като си след какъв секс, каква интимност няма. То си в страховете и просто се допълваш. Ти си едно, аморфна смес. Няма тук мъж, няма жена. И за това, нали, е важно толкова това отделяне да се случи. И няма нищо страшно в това, че се случват тези проверки. Защото всеки човек, за да се довери, има нужда да провери другия колко е искрен и колко е отдаден на семейството. Колко това, което казва, той действително е готов да го отстои и е вярно. И това е добре. Това е нормално. Ако всеки прави своите си проверки, за да се убеди и после се отдава, значи ще се случи нещо добро. И това, че той има шанс да тръгне на другаде, ами ти в този момент, това е много важен момент за теб. Значи, ако той тук е готов да тръгне на другаде, ти какво ти тръгнала да градиш с него? Значи ти трябва да останеш да го провериш това нещо. Дали можеш да разчиташ? Това е твоята проверка. Можеш ли да се облегнеш? Ако ти не го контролираш, ако нищо не му кажеш, той ще тръгне ли да върви на някъде друга? Колко съм му важна аз на него? И когато го оставиш, той човек, знаеш ли, в един случай, ако не го оставиш и мрънкаш, той остава с толкова близо до тебе, защото ти искаш. Което е лошото управление на близнаците. Както в момента и в сдружението. Всички сте там, защото аз искам. А пък в момента аз ви оставам. Всеки може да тръгне където си иска. Може да каже, това нещо не ми е ценно, аз приключвам. Ето имахме такъв случай вече. И всъщност, когато го оставиш човека, той изминава един път на отдалечаване, но в този път на отдалечаване той усеща себе си. Той усеща нуждите си. И тогава или намира нещо, в което да се самомотивира, но то ще е неговото нещо, неговата нужда той да бъде с тебе. И ще бъде достатъчно важно, за да може да се върне, но вече да се върне с желание към тебе. Докато иначе той ще е там заради твоето желание, което е слепването и което няма нищо общо с това постоянно да сме в избора си един с друг и това да формира двойката. И в тая двойка, така формирана, двамата човека са много сигурни в любовта си и могат да се отдалечават и да се сближават, защото те усещат, че те са важни един за друг. И в този път, когато поискаш другия, ти вече с тази вътрешна мотивация, която си получил, ти правиш така, че да видиш, чакай малко. На мен е важен този човек. Какво да направя, да мога да го запазя за себе си? Значи аз искам той да продължи да е в тази връзка. Дай да видя. Той сега се сещам, той много обича еди какво си. Или много харесва еди какво си. Защото в слепването там искаме, чакай бе, той постоянно някакви неща иска на него ли да му угаждам? Да, да, да. Докато тук вече почва тая динамика на баланс за взаимоотношенията се превръща в една друга. От това да се накажем един друг, в това да се обичаме. И то буквално е така. Точно търси баланс. И когато ти започнеш да се държиш към другия така, че да го обичаш, той неминуемо иска да ти върне. И почва да се движи това нещо. До следващия момент на криза. Защото и ако залепнеш за хубавото, много хубаво не е на хубаво. Нали, не е случайно са го казали хората, тогава пак влизаш в зависимостта. Аз и така правя. И така, като ми стане хубаво, и така се размазвам, че отиде всичко на кино. Да. Човек се учи. Нали, това е близнаците, опитността. Да се науча от грешките си и да изградя една структура на взаимоотношения, която е работеща. Да се самомотивирам в това, защо ми е ценно да имам семейство, защо ми е ценно да имам партньор, защо ми е ценно да имам дете. Нали, това е този период. Защо е ценно да има сдружение?
Но тогава вече ще е твоето защо, на радост защото, на Глория защото, а няма да е моето защо. Защото аз съм самомотивирала и го доказвам 4 години с постоянни действия. Но когато и от двете страни се самомотивират, тогава вече се ражда плода. И другото нещо, което е във връзка с въпроса, е още една също гледна точка, която ни е маловажна. Жените, ние вървим към живота, мъжете вървят към смъртта, към раздялата, към по-скоро са в отрицанието, в негативното, защото те им трябва да видят реалността, да могат да стъпят здраво на нея, да справят с нея. Докато ние, за да изградим живота, сме по-в женското, това типичното майченото, даже и те, които не са майки, го разпознавате, да гледаме с големите очи, да вярваме, че нещо ще се случи. Даже днеска по-рано говорихме за това видео, което го шернах с Анна от миналата година. И човека, с който говорих, ми казва: ама ти я гледаш с такива вярващи очи, сякаш имаш надежда, че нещо ще се случи. Това е типично женското. Вярата, че нещо добро ще се случи. Само, че болната част е, ако жената залепва само в това. И тогава тя му казва постоянно все едно: това трябва да е, това трябва да е. И буквално от желанието си да стане толкова идеално, не вижда частта, която е лошата. А тя като ня вижда, ня отреагира и то няма как да се развива. Докато когато му се ядоса, когато отреагира, когато се разсърди, отдръпни са, това е реално обич, това е нейната битка. Нали, кога да си добрата майка, която ще нахраниш детето, или пък ще направиш нещо за мъжа, ами когато виждаш, че мъжа нарушава ценностните на семейството и отива в една много лоша посока, няма да си добрата. Ще се дръпнеш и въобще няма да допуснеш такова нещо и ще застанеш и ще се опъниш като магаре наред. Дърпаш ръчната и това е. Сега как съм дръпнала ръчната в дружението? Няма да пусна. До последния зъбец. Но това е, аз знам къде отиваме. И нямаме друг път. И нали това е. Въпросът е, това нещо работи, защото през примера си, през нашето преживяване, през нашите взаимоотношения аз вървя към вашата промяна. Не да ви разказвам теоретично как са нещата. Ами не може. Ето ситуацията е такава, че ви или ще се промените, или нямаме път напред. Нали, това е терапевта. Защото иначе да ги кажеш как трябва да станат нещата, пък да го пратиш при мъжа си, той да я променя, гати терапевта. И така. Няма ли въпроси от коментари? Чакай, сега влизам да проверя. Че кучето лаеше до сега и не можах. Не, никой нищо не е питал от коментарите. Може би ги знаят нещата или не ги докосват. При вас изникнаха ли въпроси? Да, естествено. Ами Аз като това дърпане с цел а, да види, че греши. Той пък не му ли е трудно да се едно да влезе в женското, да се свържи с чувствата си, да види пък къде греши, пък да направи крачка към тебе, как ще стане това нещо, не го виждам. Защо трябва да влиза в женското? Той няма нужда, той ще си кара през мъжкото. Той няма нужда да мине по твоя път. Той ще се мине по неговия път. Аз затова казвам в такъв момент, нали, да не му казваш: ей, той трябва да направиш, той трябва да направиш. Ами на практика ти изпитваш емоция, ядосваш му се и казваш, нали, няма да направя компромис. Това е нещо, което е много важно. А обясняваш защо е важно за тебе и как се чувстваш. Оттам нататък той ще си смери през неговата мъжка реалност, защото мъжката реалност е много различна. Това, което ти искаш като ценности, той почва да го пресмята. Аз ако се съобразявам с това нещо, което тя иска като ценности, аз може да изкарам 2 лева. Утре тя като ми поиска или какво си, аз ще мога ли да й го подсигуря? Те живеят в един друг свят, разбираш ли?
И всъщност то се получава, дори прямо може да дойде той да ти каже, бе, виж, когато ти го искаш това, обаче аз се притеснявам за той. Ти сядаш, мислиш с него, поглеждаш и неговата гледна точка, защото това не е в твоя обхват. Нали? Това е семейството. Едното да съчетаем с другото. И това е важно, и това е важно. Ти обясняваш, да, ама аз няма да мога от тук нататък да съм в мир с себе си. Нали, какви ние също сме имали с Николай, нали, такива моменти кризисни. Слава Богу, той е, нали, така идеалист, мога да кажа, като мен в това отношение. Но по същия начин сме имали варианти покрай нас. То всеки има варианти. От тук някаква програма, от тук не знам какво. И аз му казвам, няма да мога да продължа с това нещо. Това все едно няма сама, то ще стане един път, който е така, нещо ще ми е дадено, аз няма да мога да го запазя, въобще няма да мога да съм в мир с себе си. И той ми се ядосва. Даже съвсем наскоро имах такава ситуация. Ядоса ми са много. 2 дена бяхме тотално скарани. Защото той по чисто мъжкия му начин на мислене, той ги вижда нещата, че ако това нещо ще случи, това, което аз искам от него да го случим, той ще го направи. И ще го направи бързо. И ще стане. И аз един вид му казвам, ще стане, ама аз не искам да стане сега. Искам да стане след 10 години, когато съберем пари, спокойно двамата с тези финанси, които ти изкарваш, аз изкарваш. И няма значение, че ще стане след 10 години. Аз искам да съм си с чиста съвест и да съм в мир с себе си. И на него му трябва той да си преодолее вътрешните неща, за да може да се мотивира да остане по един начин, по който аз поставям като ценност на семейството. И не можеш нищо да му кажеш в този момент, защото наистина той си ги преценя през своята си опитност. Това нещо как ще се отрази на неговите взаимоотношения. Мъжете искат много да са добре позиционирани в обществото. И за тях, ако той го направи бързо, ще изглежда един и ще има една вътрешна сила и позициониране. Ако го направи за 10 години, ще има коренно различна. Аз му променям различни условия, му поставям. Което него, той има ефект върху него цялото това нещо. Но не може да мине той по твоя път. Те емоции, дето, нали, женските, те са си наши и те са си важни за нашия начин на съществуване във връзката. Сега разбрах, аз си го представих като обръщане на ролите, но то няма нищо общо. М. Да, но в същото време, когато той успее да си преодолее чисто мъжките страхове, дали ще успее да се справи като мъж в това семейство при тези условия, после това, което съм видяла, когато мъжете си направят една равносметка, винаги са благодарни за това. Нали, разликата между жената, която стои до тях в обичта и в ценностите, и жената, която иска от тях бързо да печелят пари и да купуват разни неща. Два различни свята. Да. Аз имам нужда повече да разбера за мъжете и техните усещания, тъй като напоследък това ми е главна тема. Някак си, понеже сме с моя мъж по някакъв начин, той е бил по-като баща в нашето семейство. И когато съм го виждала истински с емоции, аз съм се плашила и съм се отдръпвала от това нещо. Обаче сега вече искам да ги видя тези емоции в него и сякаш и му казвам постоянно, бъди по-емоционален, бъди искам да те видя, да си по-прозрачен. И това нещо сякаш пък го насилвам. Да, то звучи странно. Искам да те видя по-емоционален. А всъщност емоцията задвижва емоция. Бъди ти по-емоционално. Да. Но всъщност то зависи ти колко се плашиш от неговите емоции, защото мъжките емоции са малко по-различни от женските емоции. Те имат един тестостерон, дето ги ръчка постоянно отвътре. И пред тях излизат под един по-голям напор. Въпросът е ти колко си пораснала, за да можеш да поемеш тая мъжка емоция на среща и да останеш стабилна. Защото в противен случай той ще трябва да те спасява и да си подтиска емоциите. Ако няма нужда да те спасява, ти можеш да си изпиташ емоциите. Какво ще стане? Сега, както ти обяснявам този последния случай с Николай, де той ми се ядоса, 2 дена почти не ми говори, фуча, бръмча. Нито това е. Ама ти тази емоция искаш ли? Аз я искам.
Аз не съм определено достатъчно пораснала да я понеса. Ще рева. Ще се разплача, ще кажа сега, що се държиш така и това Ами, е. просто трябва да се учиш. То човек не е да штракнеш с копчето и той изведнъж да стане. При всички положения, аз също в периода назад съм имала моменти, когато много съм се плашила от това. От това да тропни по масата, от това да по-силно да реагира. Той специално Николай има много агресия и той буквално, то се вижда как почва да ври в него. Обаче се учиш на това нещо. Дишаш и аз си казвам в този момент спокойно, спокойно. И ставам по-тиха от тревата в такъв момент. Защото с агресията нищо не можеш да правиш. Значи в този момент тръгне ли мъжката агресия да залива, абсолютно нищо не можеш да направиш. Притихваш, дишаш, да, даже и да ни казвам, ако няма нужда. Ако има нужда, потвърждавам, че съм в ситуацията, че го слушам внимателно. А, нали, ако усетя, че има нужда, казвам, примерно, усещам, че много се ядосам. За да може да види, че аз се свързвам, че му виждам емоцията, но съм там и оставам. И вече то в някакъв момент отихва. Нали? Тая силната агресия, тя не може да продължи дълго. Ако няма подклаждаш, тя просто отихва. И после вече може да говорим спокойно. И даже после съвсем спокойно може да говорим и той вече чува всичко, чува. Което имам нужда, нали, аз да кажа. И съответно и той казва какво има нужда да казва и успяваме да проведем един нормален разговор. Но това е, разбираш, и не може, нали, кой по коя група тук скоро си говорихме, той искам, то да ми го каже, да ми го каже по-така. И не става, тото и мъж. То как може? Такава им е, натурата им е такава, физиката им е такава. Нали, другия вариант е да се свързват с усещанията, ама те са съвременните 6 без 10. Ето пък то, за какво ти е то смъж? Тук имам някакво усещане, че картите излязаха. Да. Йоанна е питала въпрос. Аня, усеща се искреното ти ядосване. Надига се в мен адреналин, като те слушам. Искам да попитам, когато мъжът е слепен за майка си, как би изглеждало отлепенето им? М, Ами, аз специално това разбиране, което в времето съм натрупала, е, че всъщност мъжете винаги имат нужда от една жена до себе си. По простата причина, че те не могат, нали, това, което жената им дава обич и чувства, те няма как да си го дадат. Те са в дълга, в постигането. А, и ако един мъж е свързан с майка си, това говори, че по всяка вероятност и жената, която се свързва с такъв мъж, и тя е свързана с майка си. А понякога това не изглежда така пряко видимо, както би ни се искало да бъде. В този смисъл, че, например, аз въпреки че, нали, баща ми е починал, майка ми е с психично заболяване. В един момент си казах, аз съм сама, от колко време съм се откъсвала, то няма при мен такава зависимост, няма с кой. Иначе връзката с родител и следването с родителя няма нужда да е така пряко и видимо. Може да е умрял родител. И още по-силно да е това следване. То даже тогава още повече човек сякаш се активира, защото, нали, за умрелите нито ко беше там, само хубаво или нищо. Още повече една тъга бликва, едно желание, още повече почваш да спазваш ценностите, каквито този човек иска, обаче ти не можеш да останеш верен на две места. Или си верен към настоящото си семейство и пътя и посоката, където то отива и ценностите, или си верен към рожденото. Те са в различни, деца казва, на различни възрасти, въобще на различни са им мирогледите, не можеш да си верен на двете места. Но сякаш съм останала с впечатление, че колкото повече той в констелациите, като работим, го виждам това нещо, колкото повече жената освобождава енергия и нейното вкопчване и става по-налична за мъжа си, толкова повече той няма на къде, защото тя е там и иска. Сега в дружението аз съм налична, другите ги няма. И аз в момента казвам стоп. И трябва да се случи преход. Нали, аз освобождавам енергия. Аз мога да дам по-дълбоко свързване. Но какво значи по-дълбоко свързване? Да ми е важно. Тук в сърцето е по-дълбокото свързване. Да го поискам.
да ми пука, да няма да направя компромис. Искам го това нещо. Той човек ще го запазя за себе си. Важен ми е, обичам го. Нали, това е дълбочината на комуникацията на близнаци. Да обичаш и да се свързваш през обичта. А не да живееш на повърхността, но ако не е той, ще е другия, ако не е той, ще е третия, пак петия и т.н. До живот. Просто аз винаги съм с нагласата да се раздам изцяло. Все едно това нещо, в което съм, то ще продължи до края на живота ми. Аз трябва да намеря начин да го трансформирам с любов. И когато човек се настрои, тръгне с така нагласа, иначе загуба на време, иначе какво правя там? По-добре да я няма връзката. И колкото повече аз освобождавам и почвам да искам да ми е важно, това е посягането. Да поискам да ми е важно, да кажа, ти си ми важен. Няма да те пусна. Кажи ми какво да направя. Искам да си тук. Нали, което е нещо различно от Ани иска да ни закъсняваме за групите. Направо ме е срам да кажа, ама айде. И сега да си бъдем откровени, в крайна сметка, те това са проблемите. Обикновено изглежда точно толкова смешно, но той в семейството ни е така. И човек трябва да може да се изправи и да го каже това нещо и да си го признае през себе си, защото ние се лекуваме, когато си видим болестта. Без да си видим болестта няма лечение. И така, просто вървя аз пътя по това, аз да съм налична, поисквам го, всъщност жената поисква мъжа. Това е. Нали, зато ви казвам, мъжете не могат да са тъй. Жената е тая, която казва, важен си ми, обичам те, искам те, няма да го допусна това, ядосана съм ти, къде ходи с нощи, или пък защо в момента те няма. Не говорим, гледаш си в телефона, нали, хиляда вариации може да са. Закъсняваш за групите. Нали, всъщност аз тук изпълнявам женската роля. Искам да има нещата, важно ми е, обаче тук седа и чакам другия да си измини крачките, защото иначе не може да стане двойка. Иначе Ани каза. Пак вече пораснахме, четвърта година караме, тото и беби вече проходи, проговори, даже много говори. Но то обикновено така, като действията, като са блокирани още, човек много говори. Като почне да действа, вече се намаля глава говорене. И така, добре, ако има още някакви въпроси, ако не, може да се ориентираме и към приключване, защото мисля, че достатъчно неща си казахме. И 1 час гледам, че мина. Имаме да си смиламе сега до следващата тема за юли. Тук писаха още. Мария писа, Рали, да чета ли? Да. Мария, Алекс, по отношение на мъжката природа и разликата с женската, аз започнах се ограмотявам, като чета някои автори, които се занимават с терапия на двойки, беше им поучително интересно. Оказа се, че аз съм доста неграмотна в това отношение, никой не ми беше обяснявал. Да. Поначало ние се учим, нали, раждаме са пола си, но придобиваме умения и знания относно пола в последствие. Научаваме се да бъдем жени. Нали, това е, което и в Женската академия в крайна сметка правим. И сега от тук нататък 1 месец ни предстои да се въртим около темата, която днес коментираме, само че вече през опитността на различните видове групи. За да можем да го видим на прак, да го пипнем. Нали, ето и да влезем в ето и бебе, дето опитва и го бута в устата, да мога да го вкуса, да кажа, това какво е. Аз го чувам така, ама всъщност усещам друго. Кое е истината? Тук нещо се сетих, което ми е важно да го споделя, преди да проща коментари на Рали. Когато така остана сама с усещанията си, трябва от мен да излезе нещо. Нали? Това не е маркетолога, което ми е професията, много близнашко, нали, да препредавам информация, какво те казал човекът и да се каже, но по малко по-различен начин. Ами от мен да излезе, тогава най-много огладнявам, ожаднявам. Сещам се, че нещо съм забравила да пусна пераната. Сякаш мозъка ми се опитва по всякакъв начин да защити бариерите, всички. Много е странно. Защото много често всъщност това е плода на близнаците. При предаването на информацията там плод няма. Докато тук взимаме една информация, прокарваме през себе си и добавям нещо, което видоизменя. Има едно много хубаво стихотворение. Може да го видите на Веселин Ханчев. Обаче как се казваше сега? Веселин Ханчев...
за да ми има и да съм потребен, трябва да света да пресътворя и да го родя през своето отношение да въведеш в това. И така го видоизменя. Ето виж, нали, тук колко характерно е това и в Женската академия, което правим и в Сдружението. То не е като другото или като е. То е нещо характерно, което ни точно по определен начин го хващаме и аз го прокарвам през себе си. Аз го променям така, че то да придобива мой образ и подобие. И всъщност това е високото проявление на близнаците. Да имаш отношение към информацията и да я промениш със своето отношение и да направиш по-различно от това, което не само да я преформатираш като изказ, а просто да вложиш и себе си в това нещо. Това ми е много трудно да го правя, но с помощта на теб, Ани, на академията, на сдружението, на нещата, които съм започнала, виждам, че ми се получава и даже се очудвам. Аз ли го направих? Аз съм свикнала по друг начин да са нещата. Това съм го работила колко години вече? 7 години маркетолог. А то всъщност маркетинга е нещо коренно различно. Да стъпиш на себе си и даже мисля, че болестта ми има общо, моята ендометриоза, нали, тая пречка да забременея и да бременея. Да. И я усещам като общо с това. Да, по този повод ще ти кажа какво четах днеска интересно в една книга за рака, за следващата зодия, след близнаците. Нали, тя оформя четвъртия дом, който четвъртия дом в хороскопа е семейството, рожденото, но и аз като структура. Да имам личност, да застана зад себе си, да имам характерност, което да ми носи стабилност, че аз съм различен от останалите. И всъщност не случайно се казва рак и било и препратка и към заболяването. Че всъщност ако човек не стане характерен, ако не избере себе си и не претворява нещата през себе си, за да дава нещо от себе си и да ги развива, идва и заболяването. Защото действително аз на един семинар съм ви разказвала, дето бях на този Рудигер Далке. Той точно това разказваше за рака, че всъщност хората, които са болни от рак, те не еволюират, не създават от себе си. Не влагат себе си в нещо. И е пълна депресия. Това може да си го видим, нали, към хора, които познаваме, които имат тази болест. Всъщност, нали, начинът на живот какъв. Да, аз много скоро живеях така и то направо не е живот. Да не казвам голяма дума, защото те първа правя бебешки крачки. Рали също е писала: днес от представянето частта с подхождаш с уважение и обич ми направи силно впечатление, когато нещата са стигнали крайности и те нападат, възможно ли е да се подходи така? Значи, когато нещата са стигнали до крайност и ме нападат, сега зависи. Ако това е част от това, за което говорихме по-рано, е този момент на мъжката агресия. Аз и друг път, нали, сме го казвали, и в групите сме го говорили това нещо и го казвам, че не може сякаш човек, за да може да стигне тази дълбочина, за която ние говорим, нали, става въпрос за едни дълги взаимоотношения между партньори или пък на човек сам със себе си. Нали, ние сме цял живот сами със себе си и не може да се фърлим и да вземем друг. Се смени. Което нормално е да минава човек през всякакви емоции и да има един по-голям толеранс към различни неща. Едно време, знаете, старите хора се казваха: като си в един дълъг брак, трябва да можеш да си затваряш ушите повече, всичко да не го чуваш един вид. Че то се случва, нали, да те обиди човека, и да те нарани, и да те нагруби. Просто, нали, в сферата на илюзиите ми се струва човек да е с такава нагласа, че може да се мини без такива неща. И вече този толеранс дава възможност да преминеш отвъд това, да се засегнеш и да видиш какво има нататъка. Но пак казвам, той е в някаква рамка това нещо. Ако става въпрос за момент, в който, да речем, той се ядосва, вкъщи също сме имали такива моменти, нагрубяваме нещо, ще ме обидиш, такова, но сякаш течение на времето и когато аз замълча
и не отреагирам на това нещо, а остана смирена и после пак покажат грижа и любов, трябва да ви кажа, че ми прави впечатление, че сега в момента не мога да се сетя последно от кога не го е правил. Затова казваме, и това е любовта. Да не му натякваш на човека, а просто взимаш лошото, което идва и го успяваш да го като един филтър през теб и да останеш в любовта. И другия не може да не реагира на това нещо. Това е жената. Това е раждането. Не става въпрос за кой знае какво раждане и претворяване на вече, нали, чудеса от продукти, които да правим. Не, ето ти едно раждане чисто емоционално във взаимоотношенията с партньора. И тогава вече, нали, ако става въпрос за такова момент на нещо, то не се вика, ето го, то се надгражда. Щом сме стигнали до това да не си спомням от кога не ме обиждал, значи има развитие вече. Но ако става въпрос за системно нали, насилие или нещо, вече там трябва да се реагира по един различен начин. Тук зависи от конкретиката. Аз обикновено какво правя? В такъв момент, когато усещам, че много са ми нарушени границите, виждам докъде, опитвам се да стъпя на здраво и да се отдалеча. Такава агресия, такова нагрубяване има, когато сме се сляли твърде много. Ето в сдружението. Аз се усетих в един момент, нали, това, което ти казах, да усещам някакъв гняв, който обаче върви подмолно. Не се изказва директно, ами усещам го по едни канали. Тоест ми каже нещо, още оня ми каже, усещам, примерно сега ще накажа, няма да влизам в групи един месец и така нататък. И казвам, чакайте малко, това не може вече, нали, то не е директно изказано, то върви като несъзнавано поле един вид. Това също е жената. Да улови несъзнаваната част, която не е видима, не е изказана, защото здравата агресия е да ти кажа, аз съм ти ядосана. Това е здравото. И ти трябва да си ми благодарна, че ти го казвам, защото това е грижа за нашата връзка. Аз да ти кажа, ти с какво нарушаваш мои принципи и ако ти продължиш, ние не можем да бъдем заедно. Това е здравата агресия. Докато тук става въпрос за една пасивна подмолна агресия. Ще ти нарушавам правилата, нали, такива нали, изключвам варианти, когато човек наистина му се налага сега, но то се усеща. И всъщност, когато нали, както така се случи, раздалечавам, ето аз това правя в момента. Раздалечавам и виждам къде мога да стъпя на здраво. Тоест, в кой момент от отдалечаването аз ще се чувствам спокойна с този човек. Това може понякога да отида физически в друга стая. Понякога може да отида на друго място известно време физически. Нали, може да е емоционално отдалечаване. Имам нужда да се затворя. Може да няма тази седмица да сядам с теб на масата да вечерам. Нали, всякакви варианти има на това нещо. Въпросът е да могат да се отделят там, където аз ще се чувствам в мир със себе си. Там обаче има риск, че той може да каже, я си гледай работата и да отиди на дискотека и да си заби някое гадже. Но пак ти казвам, нали хубаво е човек в такива моменти си изгражда доверие. Ако той го направи, ти нямаш път напред с този човек. Така че трябва, ако ние не можем да удържим пространството между нас, какво правим? Тя тази връзка или я има и аз дори да се преместя някъде за известно време, ако се личи, че аз съм отдадена към връзката и гледам натам, какъв е проблем? Тя трябва да може да удържи на тези кризи. Трябва да може да върви към трансформация. За да има агресия, значи твърде много сме се сляли. Сега при Рали, нали, познавайки нейната ситуация, тук става въпрос за малко по-различна гледна точка и по-скоро за мен тук става въпрос за неосъзнатост от страна на партньора и неприемане на реалността. И когато човек няма осъзнатост, не приема реалността, той е много гневен. И тук просто каквото и да направи другия човек, нещата са много сериозни и гнева е неконтролируем. И той ще излиза, няма значение какво е насреща. Нали, когато човек си дава сметка, че той си е прецакал живота и здравето и всичко и си отива, нали, няма за какво да говорим. Тогава за никой не ти пука. Все ти е тая въобще и всичко ти е пропиляно. Всичко ти е нали, единия продължава и е здрав, другия умира. Това са две различни посоки. И не може, нали, всички, които са около двамата, то е логично това нещо.
Нали, ако аз съм майка на този човек и ако това се случва с детето ми, ами аз ще съм ядосана на целия свят. Не може нормални неща с това, естествено. Емоциите са всъщност много естествени. И човек трябва да се примирява, да, тази майка реално ще ядосана на целия свят. Да, този партньор реално ще ядосана на целия свят. Защото той си отива. Няма какво друго да е и не може да имаш други очаквания към него. Просто слагаш достатъчна дистанция, за да може да запазиш децата, защото те трябва да продължат по един здрав начин и режеш останалото и това е. Толкова. Не може да уважаваш някой, просто защото той умира. Други са показателите за ценност и за уважение към човека. И за уважението се заслужава. Докато тук говорим за нещо различно. И то, според мен, тепърва ни предстоят такива ситуации, защото хората са много в илюзията и те затова и толкова много се разболяват хора в последно време и това е много често срещано нещо. Така че ние трябва да сме в близнашкото да придобием опитност върху това. И всъщност да го можем да го разграничим, за да стъпим на здраво. Кое е добро и кое е лошо, кое е здраво и кое е болно, кое е правилно и кое е грешно. И да излезем от това, той човек, щом човека умира, всички трябва поклон. Мир. Няма мир. Няма мир. Тук той прави всички мармалат. Какъв мир? Така. Има ли други въпроси? Да, Юлито е писала. Ани направи ни повече от час терапия. Много интересен поглед за развитието ни, съпоставен с зодиака. Благодаря отново. Точно в момента това, което казваш, ме заземява и смирява. Да. Аз, това е близостта ми в живота ми и в работата ми до... Ако човек се отдава пълноценно, близостта до лудостта и до смъртта винаги смиряват. Просто няма друг начин. Там е или. Просто те не прощават. Или стъпваш на здраво и вървиш към здравето, или вървиш към лудостта и смъртта. Пътя е един и същ. Лудостта и смъртта са просто като все едно финал е разделен на двето. Или душата умира, или тялото умира, но то все си наличен за живота. И е хубаво човек да ги вижда, да знае, че има край това цялото нещо, за да може да знае, че е важно да прави избор. И че ако избягва изборите, всъщност той е умрял при живе. Да, с всички, да, харесване от всички, да, а, не влага себе си, не твори, не се излага да е уязвим в това, което ще роди като плод от себе си, но е умрял на практика. Същото е и във връзките ни с мъжете. Нали? Хората, които не творят връзки, не раждат деца, не се мъчат да изграждат любов в взаимоотношенията, защото това е жената. Да успее да стигне до любов в семейството. Ами добре, завършваме с любов. Така че Да. добре се получи. Ами благодаря ви за срещата. За мен също беше много удовлетворяваща. Всъщност си давам сметка, че е важно да ги говорим тия неща, защото ние можем вътре в дружението да си ги говорим, обаче така ставаме самички. А човек всъщност ам, когато е сам, той е идеален в знанието си и в това, което се е научил. Но когато тръгне да се свързва с другите и с а, противоположността и въобще една различна перспектива от неговото, тогава се вижда всъщност резултатността. И тогава придобива смисъл това, което той е изградил като умения и качества. Защото ако не може да се свържем с другия, каква файда от многото умения и качества, които сме научили, придобили, рисуваме, оцветяваме и т.н. Безмислено е. Така че си давам сметка, че е дошло време и ние така
да заявим нашата гледна точка пред света, пък да има шанс хората да се опитаме да променим света през нашата призма. Да го отсветим с нашата характерност. И така. И Ами, тук мога да напомня, че всъщност ние в Академията продължаваме, имаме идеи и за напред за лайфове. Всеки месец ще си качваме така лайф на темата. Така че който гледа сега или после не е абониран за канала ни, абонирайте се, защото не винаги Фейсбук доставя съобщенията и на нас не е важно това, което правим, да достига до вас. и благодарим за което и за това, че има някой на среща, който да чуи, да реагира, да се свържим. Да. Ами, до скорошни срещи. Благодаря. До скоро. Благодаря.